Здравейте, приятели! Аз съм Илиян Маринов от Лазарини и днес съм ви подготвил нещо интересно. Тъй като моловете са затворени, хората не могат да идват да пазаруват от магазините, трябва да преминем към онлайн ситуация. Но, въпреки това, на мен ми позволиха да дойда в магазина сам, за да бъда без маска, да можем да направим едно хубаво видео и да ви покажа какъв е най-лесният подарък, който една жена може да направи на един мъж. Независимо дали е съпругът ти, приятелят ти, братовчет ти, брат ти или просто приятел, това винаги е пуловерът. И искам да ви покажа няколко модела, които горещо ви препоръчвам да разгледате в уебсайта ни lazarini.eu, но все пак аз да ви покажа няколко модела, които първо тези, които на мен ми харесват, а след това, които се оказва, че хората най-много купуват. Не са едно и също нещо, но затова ще имаме разнообразие. Елате с мен. Не забравяйте също така, че можете да се обърнете във всяка една посока на това видео и да разгледате нещо наоколо, ако случайно това е по-интересно от мен. Няма да се обиждам. Окей, нека обърнем внимание на този тип пуловери. Те са доста класически, доста изчистени и нещо, което не знам дали сте забелязали, ако сте били в нашите физически магазини, то е, че много често до един продукт има друг тип продукт. Причината за това е, че както в този случай, тук имаме пуловери и до тях имаме панталон, имаме определена риза. От другата страна също имаме видове пуловери и до тях пак имаме риза и имаме панталон. Причината за това е, че са подредени по такъв начин, че да си съвпадат. Или иначе казано, идвате и харесвате си някакво пуловерче и си казвате, добре, ако можех да го комбинирам с една подходяща риза или един подходящ панталон, те са точно до теб. Да, разбира се, не отричаме, че това е един много добър маркетинг трик, но какво по-удобно от това? Харесваш си нещо и до него е точно това, което ще търсиш след като си го избрал. Практично е. Сега, казах ви, че първо ще започна с това, което на мен ми харесва най-много като стил. Не ви излагах. Нека започнем от тук. Тъй като аз нося по принцип риза с яка по-често, отколкото просто пуловер отгоре. Да, нося и фланелки, но когато искам да се облика малко по-така добре, нося риза отдолу. Затова ми харесват ето този тип пуловери, от които бих избрал бордо. Защо? Защото съм с син панталон, леко розова риска, а този пуловер е бордо плюс малки сини елементи, които съвпадат с панталона. Няма да махаме етикета, направо ще го облека, за да видите как ми стои. Това е моят стил, това е което на мен ми харесва. Тук имаме няколко опции. Първо важно е отзад да хванете риската и да издърпате надолу, за да може тук отпред да се намести всичко. След което издърпате пуловера надолу и го вдигате лекичко нагоре. След това има хора, които обичат яката им да е отвън, а други, които предпочитат да бъде отвътре. Аз съм от тези, момент да скрия етикета, аз съм от тези, които обичат яката им да е леко отвън. Това е въпрос на лично предпочитание, но това е типът пуловер, който на мен наистина ми харесва. Сега, няма защо на вас да ви харесва също, което и на мен. В интерес на истината, въобще не е така. Ще ви покажа типът пуловери, които най-често хората купуват тази зима. Абсолютен трендинг топик. Обърнете внимание. Пуловери тип поло. Този е тъмносив цвят. Обърнете внимание на материята. Тя не се опитва да бъде перфектна, по-скоро стилът на този тип пуловер е малко по-винтедж, малко по-класически от към материя. Ето тук имаме друг коренно различен модел. Обърнете внимание, че това поло е до този тип дънки, по същия начин, по който ви обясних там, че са съчетани така, че ако ви хареса едното, най-вероятно ще ви хареса и това точно до него. Ето тук имаме друг тип, това е по-скоро жилетка, която също би стояла много добре с този панталон и тази риска. Тук имаме други, но нека ви отведа в другата част, където... ето тук имаме няколко моделчета още. Това е коренно различен стил, доста по-класически, но това не е задължително да означава, че ако сте на 25 не можете да носите нещо такова. Не, когато казвам класически, говоря за класически стил, на който не му отминава модата. Така че не падайте в този капан да си мислите, ето това го носеше дядо ми. Да, ама дядо ти е носил и ризи.
Така че просто вижте какво има. Тук имаме друг модел, подобен на този, който ви показах преди малко, но вижте как е комбиниран с елече. Забележете как стои с това елече. Въобще не му липсва стил, наистина. Да, класическо е, доста винтедж шарка бих казал, но в комбинация с такова елече просто си е повече от модерно. И стои много добре. Но тук имаме подобно поло на това, което видяхме преди малко, само че бяло. Обърнете внимание на това, че не знам защо, но тези модели в момента са най-продаваните. Или иначе казвам, клиентите най-много купуват от тях. Те са стилни, удобни, изключително комфортни, дори бих казал, може би по-комфортни от това, което в момента нося, въпреки че това ми харесва повече, но ако говорим за комфорт, това е по-комфортно. Но ако говорим за практичност, да ви топли врата в зимните дни, въобще не е лоша идея. Така че, ако не носите яка или вашият любим съпруг, приятел, братовчет, брат, какъвто и да ви е, не носи яка често, може би би му било полза да носи поло, ако сте виждали, че му харесва. Това е абсолютен трендинг. В момента тук имаме други класически модели, които също могат да ви бъдат интересни. Тази шарка 100% сте виждали, наистина е класика. И този модел, цвят горчица, според мен от около 2 години насам стана изключително модерен и много ми харесва. Не за всеки, може би има хора, които си казват, аз такъв цвят не мога да нося, но има и други, които си казват, това е интересно, наистина е интересен цвета и вижте материята. Според мен е много интересна, малко по-хипстърско стои, но уникално уютна материя според мен. Имаме, разбира се, и други модели. Няма как да ви покажа всичко, така или иначе. Това, което ви препоръчвам, е съвсем спокойно да разгледате всичко, което има в уебсайта ни lazarini.eu, където можете да разгледате и да поръчате за вас или важен за вас човек. Това е най-лесното нещо, защото като размери, като кройки са изключително лесни за избор, също така като цветове, и вие си решавате дали да отидете към поло или към нещо, което позволява яката да се покаже малко, в зависимост от човека, който ще го носи. Приятели, аз съм Илян Маринов, не забравяйте, разгледайте в сайта ни всички типове пуловери, които предлагаме, защото през зимата нещото, което най-много ни мотивира и ни прави щастливи, е уюта, наистина комфортното облекло, качественото облекло и като цяло това да се чувстваме красиви. Така че, до нови срещи и съвсем скоро ще се видим отново.